Ево тук да кажеш нещо, я. Айде. Ево тук. Ево да кажеш колко месо изяде. Айде, идвай. Идвай, бе. Идвай да кажеш колко месо изяде. А? Гледай го. С гъбата ли ще си играш сега? Айде. Гледай го. А? Какво ми даваш сега? Гъба? Гъба ли ми даваш? Не ми трябва гъба. Кажи тук на ората. Кажи колко месо изяде. А? Кажи. Ей, то звер, бе. Гледай го какъв е мия звера, бе. Ми той не... Гледай, как ще падна. Ей! Кай на ората колко месо изяде. Ами ние ще ви кажем, ето чантата беше 5 кила. Чантата беше 5 кила. Ей го. Ей го. 5 килограма граклян. Ей го е. Свърши. 5 килограма граклян. Ей го е. И се надуй, не мога да оди. Глей го. Ей го и си легна вече. Това ще е. Ей, това е. Еми, хубаво. Хубаво. А пък, вие няма ли да кажете нещо, бе? Вие няма ли да кажете нещо? А? А ето, те ще кажат. Ето. Ето го. Ето и те казват. Тук всичко е дресирано. Всичко е много модерно. Много актуално. Всичко е 6. Та така сме ние. 5 кила месо и 5 кила гранули. Еми, какво да ви кажа? Който се чувства войвода, не трябва да му тежат пищовите. Това ще ви кажа аз.